Ведра избра Регулат Про. Като майка и дъщеря съм отговорна за здравето на семейството. Избрах Регулат Про Био. Здраве в бутилка. 20 мл Регулат Про Био съдържа ценните съставки на 12 кг плодове, зеленчуци, ядки и билки. Кой може да ги изеде наведнъж? Аз! С 20 мл Регулат Про Био на ден за силен имунитет. Регулат Про. Окончателно здрави.